има, и го казвам категорично, днеска съвършено случайно бях информиран от мои служители, за да не се възприеме, че и те са участвали в тази навярно занимателна дискусия, че са присъствали случайно в същото заведение, в което са били тримата упомената. Значи аз неколкократно вече говоря за така технологията на клеветата, за технологията на клюката, за манипулацията. Това е ярък пример. И че когато се обединят такъвки хора, по-неден господин Танов беше така любезен да сподели пред същия господин Коритаров, че с господин Атанасов са втегнат отношения. Видим по време на занимателния разговор не е издавал оттегнатост.